Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. През лятото срещу Ардел. Важно бе намесата на Димов и сега шанс за Илиян Илиев да постави началото на контратака. Супер отиграване от десетката на Черно море. След това пука си продължава за Куриор. Това е края на двобоя. Куриор обаче... Yo.
Алекс Терзийски. Не се ориентира максимално добре Алекс Терзийски. Сега Денис Лафангелов се измъква. Вече в наказателната. Стъпено да организират своите атаки, дори да задържат повече топката. Това е определено в техния минус. През сезона голярите съвсем заслужено ще остричали. В малко по-предни позиции ще действа. Не е време за стража на Варненци. Мяди Букаси. Професионал хайлайт. Станислав Шопов. Филипов. Замеси се в награден инцидент. Илия се посани с централни нападки на ТСКА и Сол. Няма нещо, което да познаем, че се намираме в средата на декември. Времето е пролетно, изключително приятно. И вярвам, че футболистите му се разбужават. Въздуха Даниел Димов успява да изпревари Сазбук. Станчев и Цветомир Панов. Пред тях Майди Букаси и Васил Панайотов. По двата фланга Мартин Минчев и Родриго Енрике. Поне да слово. Букаси, Иса. Натурализиран беше Исмаил Иса. Антон Огнянов. Чисти действия срещу Антон Огнянов. На Майди Букаси. Резултата. Атакуват на много... Мяди Букаси! Professional Highlights! Aiden Scouting Network!